Чакайте сега малко да ви подкокоросам. Бях на Харчълък тази неделя. Както знаете, се стара да подкрепя малкия бизнес във всеки удобен момент. Въпреки, че джоба ми доста изтънява. Но ако мога да си взема необходимото от малкото квартално магазинче или производител, винаги ще го предпочита. Та по този повод, тази неделя бях на първия си за годината фермерски пазар, организиран периодично зад хотел Хилтън от Галя Щърбева и нейният проект "Да хванеш гората". Имам си любими производители, с чието продукти съм по-запознат, като пекарна Бор Шеф с от село Дрен или мобилните пици на пеш на хотел и ресторант Тихия кът в Кюстендил, които винаги участват в този пазар. Освен купеното от тях, си взех от сладката на Мазали, спешалти кафе от Ведра, пастето тохлюви с трюфел от Снеус Груп, мед с активен въглен и и магарешко мляко от пчеларска ферма Странджа и лешников крем от енергия от ядки на Валнъц. Похарчих общо 55 евро, но останах удовлетворен, защото целта на това видео е да популяризирам ходенето на фермерски пазари. Дали този на Римската стена или на Ситняково, няма значение, просто идеята е да подкрепим малкия бизнес. Не знам дали ви е направило впечатление в Солун, например, че няма абсолютно никакви чуждестранни големи вериги в града. Има Lidl единствено извън града. Всичко останало е техен гръцки бизнес. А тези токачки си се разхождаха съвсем свободно по улиците в квартал Лозенец на София. Чудно. Много яко.